Света на минивановете всеки си има своя специфична слава. Форд тайничко се гордее с особената репутация на своя транзит като предпочитано средство за банкови обири. Volkswagen, благодарение на някогашните T1, се смята за създателя на най-чаровния ван в историята. Fiat се бие в гърдите, че Ducato е любимата машина на къмпинг маниаците. В тази ожесточена конкуренция за лекотоварното поделение на Renault остава една по-прозаична, но и по-желана слава на пазарния лидер в този сегмент, поне в Европа. Вече 16 години микробусите с ромбовидна емблема са най-продавани на континента. През миналата година една от всеки 7 регистрации в този клас се пада на Renault, което обяснява и вниманието, с което французите подходиха към създаването на третото поколение на своя трафик. Международният тест-драйв, организиран от Renault в околностите на Копенхаген, бързо ни убеди, че в компанията не са рискували с радикални промени. Предишното поколение се продаваше отлично в продължение на 12 години и французите съвсем логично са преценили, че не е нужно да преоткриват топлата вода. Третият трафик получава на готово всички добри черти на татко си с добре обмислена еволюция в някои елементи. Преди всичко новият ван ще бори конкуренцията с гъвкавост. Renault предлага 4 разновидности на трафик в зависимост от дължината и височината. Късата база е 5 метра без 1 мм, с повече от една педия по-дълго от предишния модел. Дългата се простира на 5,40. Стандартният покрив е на 197 метра от земята, но можете да си вземете и по-обемната версия, която е с половин метър по-висока. Дори и в най-скромния вариант товарното пространство е 5,2 кубически метра, достатъчно за 3 европалета. Задната ос спокойно издържа до 1,300 натоварване. По-високите версии на оборудване вървят и с една хитра ниша под дясната седалка, благодарение на което можете да натоварите и 4-метрови тръби без да се налага вратите на багажника да заят отворени. Подходът на Renault към задвижването се изчерпва с принципа. Какъвто двигател поискате, стига да е 1,6 литров дизел. Най-модерният агрегат в гамата на Renault тук е в 4 различни варианта според мощността от 90 до 140 конски сили, като по-силните версии разчитат на Twin Turbo. В интерес на истината и най-слабият от 4-те мотора е достатъчно пъргав и мощен, за да ви вози спокойно дори на магистрала, и то при завидния разход от 5,9 на 100. Най-мощният пък ще ви ускори до 100 км за по-малко от 11 секунди, горе-долу колкото нормален семейен хетчбек. Като цяло гамата е станала средно с 5 на 100 по-ефективна, което според Renault се равнява на икономия от около 1000 евро за първите 3 години ползване. Трафик и преди беше един от най-добре изглеждащите ванове. Сега дизайнът е освежен, но с практична нотка. Светлините, например, са станали по-големи, но едновременно с това са изместени по-високо, за да се предпазят от ежедневните градски столкновения. Най-сериозна еволюция е претърпяла кабината, вече доста по-комфортна и отпускаща. Средното ниво на оборудване включва така наречения мобилен офис. Средна седалка, която може да се сгъва и превръща в масичка за лаптоп. Получавате също радио с Bluetooth, климатик, парктроник, а също и най-добрата като съотношение между цена и качество навигация в момента. Дамите също ще обикнат новия трафик, дори и само заради широкоъгълното огледало върху сенника до шофьора. Идеята е то да елиминира неприятната сляпа точка от дясно на колата, но върши и също толкова добра работа за гримиране. В кабината има и безброй удобни местенца за дребен багаж. За да обобщим, и новия трафик, също като стария, е лесен за управление, практичен, надежден и пестелив. И си остава един от най-добрите избори в този сегмент, освен ако не се каните да обирате банки.